Включва я. Как сте? Добре! Очаквате ли добрия старец? Да! А вие пили ли сте добри? Да! Кой добре ще получи подарък? Къде да се е дядо Коледа? Да! Ама те и на вас обите ли? Добре да седна. Кажете ми кой клас сте? Предучилищна! Училищна? Коя ви госпожа? Тази! Госпожо, слушали ли са тия деца? Това са най-малките и най-послушните дечица. Браво, браво. А нещо подготвили ли са програма за дядо Коледа? Тя кажи, дядо Коледа, ти прочете ли техните писанца? Всичко е прочетено, джуджетата са направили подаръците и очаквам се от вас да ми изпеете нека песничка, нещо стихотворение, който каквото знае. Ама всеки знае и след това ще раздадем подаръците на всички деца. Да! Хайде! Хайде да не бавим дядо Коледа, че той има на много места да ходи. Има да ходят друга детска градина. Много деца има да ходят. А пръв първо при нас е дошъл, което означава, че вие сте какво? Добрите! Браво! Да! Най-добрите дечица сте ви! Хайде сега! Давай, Илянчо! От место! Или ти гледай си, обърни си се към дядо Коледа и от место казва. Хичка зелена, гората родена, ти дойде при нас да пусне с дядо Мраз. Браво! Браво! Светлинки! Хайде! Светлинки! Светлинки. Тя цяла? Цяла грей. Жълти! Жълти и левай. Дядо Коледа! Дядо Коледа. Под нея? Под нея? Да! Да, ще ви! Точно така! Браво! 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 Айде, Лиличка, давай! Дори вече в тази нощ ти снежет се стели, се вижте на мен. Баба питка меси. Слагай Паричка. свещ запал. Се запалва. Изтъмня Масата. сино Пяче налее. Бог сърдите слово и молитва в знак Смирен. Господа. Ще каже. А послушните деца, песен чу изпее, а у дома Весел, а елхата у дома весел. чекай глас. Браво! Браво! Айде, Снежа. Ево. Дядо Коледа, добре ли ти е? Приколи прозореца, Добре. има да пътува още да не изстигне. Защото более, ще те чакат хиляди деца. Айде, Снежа. Попусти само. Повече от хиляда. Се ражда, като мъничка сълза може да е щастие или от тъга. Коледа. Нека Да е щастие. Браво! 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 Нека, Вероника. Весел празник предвижава с песни, танци и забава. Дядо Коледа снега и бащината жена да реши да му поискам седнат и така написа. Дядо Белоградко, как те чакам, дядо, да ти кажа бях послушен. Да ти послушам, че направих прибели, махам ги опусти, бързай, Коледа е вече. Нам е да се отдалече, чакам хубава играчка и натиска се разпача. Браво! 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 Ама дядо Коледа не допуска сълзи. Кой сега ще ви казва? Кой е наред да казва? Сега ще изпеем песен за Шаро
и снега на дядо Коледа. Хайде! Много обичам тази песничка. Това е любима песен. Хайде всички! Усмихвайте се! Тихо се стине, Мария сняг, далеко щите, пустите пак, на вода стария път, снежко задува всичко навън. На вода стария път, снежко задува всичко навън. Претникът има снежни кълбак, сняг и затрупа външния мрак. Шар тревожно тръска глава, как е възможно, що е това? Шар тревожно тръска глава, как е възможно, що е това? Шарно е още малко портрет, може ли Шарно да разбере колко си хубав Шарно сега, колко страхливо гледа снега, колко си хубав Шарно сега, колко страхливо гледаш снега. Браво! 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 Хайде, Цеци! Влизаш? Горе там, където свети най-различната звезда, дядо Коледа ще дойде на городната сина. Ако види чудо дари носи той до тази нощ, не бъди се дари шиби. Дядо Коледа, още подаръци са получили по почтата. Дядо Коледа може да направи чувала. Малък си чувала. Малък ти Това ще се намери тема по песен. Така, продължавайте. Продължавай. Продължавайте вие. Горе там, където свети най-разумната звезда, дядо Коледа ще дойде на городната сина. А какви чудо дари носи той в тази нощ, не бъди се дядо Браво! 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 Силно! Ниите? Чакаме в сън, всеки вид и сън и час. Що се види? Ограни вече! Ще служа за да при нас. Браво! Дядо Коледа е добрия старец. Хайде, Кико, високо! Кой Тико? Ти ли си? Ето го! Айде, Тико. На Коледа свата в тига по злата, аз думи с вяра, преди елхата чудата с играчки богата, ще блесне умайно в нощта. За дните ни бъдни, аз чашка пълна ще дигна седничка молба, за здраве и радост, преливаща маза, в сърцата ни любовта. Браво! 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 Хайде, Деско! Реки! Весела Коледа, мили приятели, нека светът се отвори за нас и ни приема в своите обятия и запомним с добро този час. Влади! Браво! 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 Браво на момичето! Сядай! Седи! Нищо! Година ще му каже цялото. Хайде Здрави да сега! се деца. Аси, ти си! Камбани, колети на върванят, Свали ръце. защото те ще изнесат. Изус на този свят се роди, за хората спасител си явил, звезда на небосклона свети, добрава пътя, по който да върви, нека в душите да е светло и по-добри да станем. Браво! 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 Бедата наша на хората изпада и в беда, от любовта си на онзи там самотник, от който това е малък луч от светлина. Дано! Да носи соби сърцата, да напълни глазите в очичките
Да имат. Да имат вяра и надежда да се борят макар и труден живот, заслужава тази борба. Браво! Браво, браво, браво! И сега Коладе, ладе. Усмихнете се. Така не чипса. Сашето ви снима. Ето всичко толкова ви снима. Много нетърпеливи да си получат подаръците и приключихме с програмата. Ако ти е харесала, много ми хареса, можеш да наградиш тези добри деца. Поздравявам тези деца с настъпващите празници и ви желая здраве, най-вече здраве и да сте все така усмихнати и ученолюбиви. И послушни. Аз е, щом съм послушни да са. Нали? Обещавате ли? Да! Сега ще дойде всеки при мене тук, да му дам подаръка. Аз ще помагам. Аз ще помагам на дядо Коледа. Тая голяма кутия дядо Коледа е приготвил за Деси. Тя е и най-малката. Хайде, Деска. Коя е Деси? Ето я Деси. Ела при мен, обади се да там, Обади се да се снимаш с дядо Коледа, снимаш за спомен. Заповядай и да си жива и здрава. Айде, здрава ще тя е много послушна. Седи, аз ще го дам. Седи. На дядо Коледа. Всичко написано, за да не стане някаква грешка. Дядо Коледа, това е за Алисия. Коя Алисия? Хайде, Алисия тук. Обърни се към чистостите на тамо. Заповядай да си жива и здрава и да си спосна. Благодаря. Така, заповядай, сядай тамо на него. А това е за Снежа. Коя е Снежа? Ти ли си Снежа? А Снежа на колко години си? Кажи на колко години си. Не се притеснява, заповядай. Айде тамо да се снимаме. Заповядай, жива и здрава да бъде. Така. Това е за Ки. Тия сюжета ти предупредих с големи буквиче. написани. Ама колко пришара дори нещо. Чикъл, заповядай и на колко години? На 6. Заповядай да си жив и здрав. Тя сега на тамо? Да. Така, Настинка. Не се знае. Хайде, това е за Аси. Аси, вие братя ли сте? Признам си. Така, браво. Тя сега на тамо, Настинка. Заповядай да си жив и здрав. Това е за Петър. О, тук има нещо голямо. Си много голям след Петре. Я заповядай на тамо. Така, заповядай. Жив и здрав си. Това е за Даниела. А кога си ги отвориме? Там ще чакате да сте търпели и отворите. И как беше? Даниела. Заповядай, Даниела. Чакай. Така. Това е за Вероника. Коя беше Вероника? Оттам Вероника види, оттам. Хайде, Вероника.
Вероника, много хубаво стихотворение. Заповядай да си ви жива и здрава. А това е Светомир. Кой е Светомир? И аз сега погледна там. Така, жив и здрав да си. Сядай. Това е за Алекс. Алекс кой е? Ела тук, Алекс. Заповядай, жив и здрав да бъдеш. А това дядо Коледа е за Янчо. Кой беше Янчо? Янчо. Янчо капитан медал. Кой е това? Той е първенец. Кажи на дядо Коледа. Какво си първенец? Дисциплината най-добър. Браво. Заповядай, жив и здрав да бъдеш. Айде сега, Нитка. Слушала ли е? Да ни каже ли госпожата една стихотворение? Сега де... Вие научили ли сте стихотворение? Не сте. На година да научите. Заповядай, госпожо. Благодаря, дядо Коледа, много ти благодаря. Така. Това е за братчето на Алисия. Ама него го няма. Няма ли го това? А кой ще го даде? На Алисия ще го дадем и тя ще го предаде. Айде, Алиско, дай. Това да дадеш на бабко си. така. Айде. Я чуйте сега. Какво трябва да кажем на дядо? Ето го. Свали част. Айде, дядо Коледа ще си го даде подарък. Айде. Къде си, бе, приятел? Ела тук. Здравей. Как те казваш? Тя са бързина там. Заповядай. Жив и здрав да бъдеш. Айде, една отвитка към там. Ядай, къде? Така. Доволни ли сте от подаръците, деца? Алисия, ела ти там. На година, живи и здрави, пак да дойда, пак така да ме посрещат с месечни стихотворения и да бъдете много, много послушни. А на година я кажете какви ще сте? Първокласници! И аз на година, живи и здрави, пак ще дойда, тук да ви раздам подаръци, защото вие сте най-добрите деца. Какво сега ще кажем на дядо Коледа? Какво ще кажем? Я да чуя всички. Какво да му пожелаем? Да е жив и здрав. Благодаря, дечица. И какво? Весели? Въпреки, че той на тия празници е много зает, но нека бъдат весели и за него. А поздрави на кого ще изпратите? На Снежанка и на кого? И детата! Разбира се! Правят тези подаръци. Дядо Коледа, и аз много ти благодаря, че ти избра най-добрите деца и бе с нас. Първите, които посетиха вашия град, беха тези деца. Браво! Сега отиваме в детската градина и другите деца. Ето другите деца чакат, а той пръв иде. Добре, дечица. Хайде, станете сега да изпратиме дядо Коледа. Много благодаря! Довиждане, дечица! Довиждане! Моля! Сега отивам в шейната да напълна пак чувала и отивам в детската градина. При другите по-малките дечица от вас. Хайде, изпратете